Здравейте, днес ще направя Full Day of Eating влог, нещо такова, тъй като обещах. И не нещо, което правя всеки ден, предполагам виждате от YouTube канала, така че малко съм отвикнал и не знам как се прави. Та сега, часът е 8:20 и започват моят ден, малко по-късно от обикновено, тъй като вчера бях на събиране на Кьокушин и Кьокушин Ямбо, нашият клуб, и затова бяхме на събиране, малко по-късно стояхме и по-късно за мен означава 12:10 си легнах. Да, явно вече живота ми е по-скучен, аз съм просто по-устарял. И да, станах малко по-късно днес заради това нещо, чувствам се малко недоспал, много странно при положение, че 7 часа не са малко, съм повече хора спа толкова, но аз съм свикнал с по 8 часа и като спам по-малко не ми харесва, но както и да е. Тренирал съм Кьокушин 5 години, имам няколко състезания, зелен колан съм, но доста време съм тренирал наистина и беше готино и може би ще почна да тренирам отново някакви такива по-бойни неща, разбира се много по-рядко, защото все пак съм се фокусирал върху нещо друго, именно фитнесът и този YouTube канал и много други неща, но ми липса малко тръпката от това да някой да замахва към главата ти. И сега нека да ви покажа Full Day of Eating-ът и обещавам, че няма съм толкова заспал в следващите кадри. И започваме храна номер 1, извара пилс с пъпеш и някакъв топинг, който е с захар, не е някакъв нискокалоричен топик. Не е Jim Beam. Но преди това всъщност ще... Опа! Преди това ще пия две хапчета от това тук. Това е куркума с джинджифил и биоперин. Защо го пия това нещо? Заради проблемите с коляното ми. Доколкото, само обърна това да поговоря малко. Защо пия куркумата с джинджифил? Ами, ако сте следили канала, знаете, че имам проблеми с коляното. Имам плика синдром вътре в коляното. И това причинява някаква хондропатия, остеосклероза, някакви такива неща. Без една дума, коляното ми е факт. Фактъп. Працакано е. Има възпаление вътре в коляното, което не ми позволява да правя много нещо с левия си крак. Чувствам го нестабилно. Чувствам се едно някакво вътрешно тяло постоянно. В смисъл имам някакво външно тяло вътре в коляното постоянно. В смисъл постоянно се едно нещо като платно вътре в коляното. И това много ме дрази, много ме бъгва. За щастие все още нямам някакви болки. Много рядко имам болка в коляното. Но да, това усещане за чуждо тяло вътре понякога, явно като тя се възпали повече тази плика и колкото повече се възпали, толкова повече усещам аз вътре. Много ме бъгва това нещо. И пробвах тази куркума с джинджифил и биоперин. И откакто я пия, всъщност аз я пих преди 2 месеца някъде. Запознах се с човека, който я внася. И почнах да пия преди 2 месеца и се оправи коляното ми. Обаче точно пък тогава се падна с отиването ми към морето. Бях доста по-активен. Там море, плуване, вървене. Бях доста по-активен и си казах, окей, сега куркумата ли е причината да се оправи това коляно, тъй като имах много голямо подобрение. Или това, че бях просто по-активен. И ми свърши куркумата. Обаче на този пич малко не му се занимаваше с бизнеса. И не беше споръчал куркума от щатите и следователно аз останах без куркума. И какво се случи? Ами спрях куркумата, следователно, защото нямах куркума с джинджифил биоперин, спрях тази добавка и викам окей, така и така я няма, сега ще направя експеримент дали от това, че съм бил по-активен, се оправил коляното ми или от тази куркума и продължих да правя около 10 крачки на ден, 10 и нещо. Обаче коляното ми се възпали супер много и започвам да усещам още повече нещо в коляното си, това външно тяло. И в последствие си взех отново тази добавка куркума с джинджифил, пристигна от щатите и вече минаха 3 седмици и пак имам огромно подобрение, така че явно куркумата с джинджифил и биоперина действат много добре, противовъзпаляващо на стаите на хора, които имат артритни заболявания, износени стави и така нататък, така че явно ще продължавам си я пия. И сега витамин D3 съм си взел също, тъй като отново
доста проучвания показват, че хората, които имат примерно артритни заболявания, ревматоиден артрит, например, имат дефицит на витамин D и това е един от най-разпространените дефицити и затова си взех някакъв витамин D3 на Solgar. И тъй като ми свърши креатина, си взех и някакъв обикновен креатин, монохидрат на Amix. Не правя в момента някакви реклами Amix, Solgar и така на така. Просто ви казвам какво пия. Да, и си взех и магнези за всеки случай. Та, това е. Липоводното ми свърши. Почвам да работя, така че някакво снимам. Та, това е за сега. Не, чакай. Поправих преди. Това е за сега. Уау! Какъв фокус! Сега ще ви покажа второто си хранене за деня, което е... Сигурен съм, че много ще ви изненада. Никога не сте виждали подобен тип хранене. Много голямо разнообразие. И да насочим камерата на там. Ое! Извара пилост отново с банан този път. Не с пъпеш. И отново този топинг. Това ще е второ хранене, па след тренировъчно хранене, хапвам и трябва да сгубя едно видео, да отговоря на няколко човека от менторската програма и се запътвам за тренировка. Аз като ви казах, че ще е скучен full day of eating, скучен влог, вие не вярвахте, искаме влог, ще не искаме влог. И сега ще видите какво прави един човек, който се опитва да тренира, да развива бизнес. Та, това е моят ден, това ям, това правя и вие го искахте, така че какво сте пожелали, това е. И отново с великият ефект, затъмняваме камерата с дунта, след това махаме дунта от камерата и вау, мега едита. И ето ме вече в залата, като в следващите кадри ще видите моята тренировка за горна част. Като това е последната тренировка за горна част в моята тренировъчна програма и за хората, които са нови в канала, мога да кажа, че аз съм споделил как тренирам в момента, т.е. споделил съм моята тренировъчна програма в този YouTube канал и може да влезете в него и да прегледате някои от старите клипове и съм сигурен, че ще успеете да намерите как тренирам в момента и какъв е замисълът за цялата моя тренировъчна програма и по-специално, особено ако се интересувате от тази тренировка за горна част, може да намерите подробно описание за това защо съм избрал тези упражнения, каква е логиката за програмата ми като цяло и може да... Всъщност аз на края на клипа ще оставя end screen, т.е. ще оставя едно прозорче, в което може да цъкнете и направо да отидете на това клипче и да го гледате с подробни разяснения относно това защо тренирам по този начин в момента и защо съм избрал тези упражнения. И точно поради тази причина, че вече съм говорил на тази тема, няма да говоря в това видео за тренировката си, а по-скоро ще поговоря относно нашумялата наскоро тема за последните две седмици. Темата с Липовонът и Ричард Величков. Като срещнах няколко коментара в предишните клипове, че с Никола сме хванали вълната и затова сме направили видео относно Ричард. Всъщност, ако отворите каналът, може да видите, че ние имаме клипче за Липовонът още от преди една година. Всъщност, може би дори повече от година, вече не помня точно, но около преди една година направихме клипче за Липовонът и за това как всъщност тази добавка не само, че не помага, но може да е опасна заради билките, които има вътре в нея. Но се оказа, че освен тези билки, освен тези притеснения, които ние имахме относно тази добавка, се оказа, че всъщност тя има и забранена субстанция в нея, която е опасна за човешкото здраве и може да предизвиква мозъчен инсулт, доколкото разбрах, инфаркт, като цяло сърдечно-съдови осложнения. Така че дори ние знаехме, че има проблем с тази добавка липовон и че не е окей, но се оказа, че проблема дори още е по-голям. И поздравления за Любомир Жечев за това, че направи наистина добър ресърч, постара се, особено добре се постара да направи, да разобличи цялата тази схема с Ричард и неговият липовон и да отърве хората от тази измама. Като сега това, което виждаме, че Ричард се е изтрил Инстаграмът, изтрил си е Фейсбука, изтрил си е Ютуб канала. Общо взето Ричард изчезна от интернет пространството,
уж се кълнеш, нали, че всичко е окей с Липовона, че ще направи видео, в което показва какво е решил съдът, щял да съди Любомир Жечев, щял да докажа, че Липовонът е от Мексико и че си е оригинален и че не бил опасен и някакви такива неща, като това очевидно няма да се случи. И ние с Никола, да, опитахме се, разбира се, и ние да изкажем мнение по въпроса сега, когато темата е нашумяла, за да може да стигне до още повече хора, защото ние тези неща ги говорим от повече от, не знам, от години наред говорим за това, че се продават добавки на пазара, които са не окей, че добавките по принцип сами по себе си не вършат абсолютно нищо, нужна е диета, нужна е тренировъчна програма, адекватна тренировъчна програма, нужен е адекватен начин на хранене, хранителен режим, и просто с добавки не става. Ние го говорим това от, не знам, от 2014, от 2015 година. И разбира се, възползвахме се от това, че в момента това име Липовон и Ричард са тренди и се търсят в търсачката в YouTube и в Google, и следователно да може да съобщим на повече хора за това как всъщност тази добавка им вреди и как всъщност се случват нещата, а именно с тренировка и с правилно хранене. Това е, няма преки пътища. Няма добавки, които да обещават 5 кг за месец и без тренировки, без диета, и това да е нещо, което не е забранено или да не е нещо, което да е опасно. Просто няма такова нещо. Искам всички хора да разберат, че такива магически хапчета, преки пътища за успех, свързан с фитнеса или пък с бизнеса или каквото и да е, не съществуват преки пътища. Рано или късно нещо застига този метод и той се скапва, така да се каже. Например, с добавките. Ако пиете добавка, която е с забранени субстанции, какво се случва? Дори да не ви се случи нищо от към здравословна гледна точка и примерно оцелеете, нали, примерно вашето организъм е по-здрав и не ви навреди толкова, нали, тази забранена субстанция, дори да отслабнете, то в момента, в който спрете тази добавка, то отново вие качвате килограмите, отново омазнявате и се връщате отново в стартовата си точка, а може би дори и по-зле, т.е. да завъртите един оборот на колелото и всъщност да качете повече килограми, отколкото сте били и преди това. Така че откъм добавки, такива преки пътчета няма. Откъм бизнес също няма. Ето, Ричард, например, продава си добавката 4 години или там колко, по напълно незаконен начин, но ето че и него го застигна този йо-йо ефект от към бизнеса, така да се каже, и в момента отново се връща в стартова позиция, че може би дори отвъд тази стартова позиция, то напълно изчезна и доколкото разбрах, са го уволнили от залата, в която работи Пулс, и следователно ето това е йо-йо ефекта, т.е. той се връща отново в стартова позиция. Аз доколкото знам, той има и друга работа, освен тази в Пулса, сигурно не е и работил. Аз се познавам, между другото, с Ричард, познавам се лично с Ричард Величков, тъй като работихме заедно. Бяхме колеги на неговото работно място в зала Пулс. Напуснах на втората седмица, още преди да подпишем договор и да влезе в сила, доколкото помня. Не ми харесваха условията в Пулса и просто напуснах, и за тези между другото две седмици, в които бях в Пулса, поне 2-3 пререкания имахме с Ричард, така че той си е, така да се каже, човек, с който аз не бих искал да дружа. Та, ние се изказвахме относно това нещо, против това нещо преди доста време, просто гледахме да сме по-коректни, така да се каже, т.е. да не споменаваме агресивно имена, Да не плюем, тъй като все пак ние сме в същата сфера и може да се приеме по грешен начин. Например, Любомир Жечев, той не е треньор и той може да си охрани колкото си иска, защото никой няма да си помисли, че едва ли не Любомир иска да му вземе клиентите, да речем, или да му вземе бизнеса с добавките или там каквото и да е. Докато ние с Никола сме в тази сфера, ние сме в фитнес сферата, треньори сме, и затова гледаме да не говорим против други колеги. Дори да не сме съгласни с тях, ние изказваме нашето несъгласие, но не споменаваме имена. Избягваме да споменаваме имена, защото това може да се приеме като едва ли не ние се опитваме да вземем клиентите на този човек или да му вземем примерно бизнес с добавки или каквото и да е, пък това не е нашата цел.
Нашата цел, когато направихме клипчето за липовона преди една година, беше с цел да предпазим хората да си вземат продукт, който ще им навреди и следователно не би им помогнал и да постигнат целите си, своите фитнес цели, а именно да свалят килограмите и да изглеждат по-добре. И нарочно не споменахме имена, както вече ви казах ми каква е причината всъщност да не споменаваме това име. Така че, да, яхнахме вълната, не виждам нищо лошо в това нещо, а именно да образуваме повече хора с нашия YouTube канал, да образуваме повече хора, че магически хапчета няма, да образуваме повече за това как да тренират правилно, как да се хранят правилно, как да продоляват застоя и като цяло да са по-здрави. Така че това е идеята на този YouTube канал. От 2014 година до сега сме споделили доста безплатен материал в този YouTube канал и съм сигурен, че хората, които ни следват от години наред и са изгледали и са вкарали умисъл в видеята, в които са гледали, т.е. разбрали са това, което сме казали в тези клипове, съм сигурен, че те имат доста познания относно това как да се хранят правилно, как да тренират правилно и също така да се трансформират с знанията, които ние сме им предоставили. И всъщност виждаме постоянно хора, които пишат в коментарите, че сме им помогнали да трансформират телата си. Точно днес, между другото, получих две много добри съобщения в Инстаграм на човек, който е успял да свали 20 кг, изчистил е подкожните мазнини, изкарал е пресата, от човек, който е имал корем, в момента е с преса. Получих и имейл преди две седмици отново от човек, който е следил нашия канал доста време и е успял да трансформира тялото си. Така че това е нашата цел. Да образуваме хората и да го правят по правилният начин. Не с хапчета, които са с съмнителен произход, които могат да са опасни за живота, а с знания, постоянство, работна етика, защото това е ключа към успеха във всяко едно отношение. Това беше в този voice-over. Сега ще ви оставя с останалата част на клипа и какво хапвам за след тренировъчни хранения. И след една тежка тренировка за крака е време за след тренировъчното хранене. Най-вероятно няма да ви покажа тренировката за крака, тъй като не съм я снимал и сигурно в този влог, този невероятен влог с много динамика ще ви покажа най-вероятно тренировка за горна част, тъй като вчера така днес просто не снимах. Най-вероятно утре ще снимам тренировката си за горна част. И сега време за след тренировъчното хранене. След тренировка съм пил 5 грама креатин, тъй като пия креатина след тренировка. И след тренировъчното хранене е тук пред мен, нямам търпение да го хапна, така че сега ще ви го покажа да видите за какво става въпрос. Само една вметка, не съм си го готвил аз това хранене, а и най-вероятно ако го бяхте видели, сами щяхте да се досетите, че аз не съм го готвил това хранене сам. Та, навеждам камерата да ви покажа. Ето го и след тренировъчното хранене. Това тук са яйца с хляб, натрошен хляб, яйца и замразени зеленчуци, но може да се направите с пресни зеленчуци. Цялото нещо се разбърква, т.е. яйцата, хлябът и зеленчуците се разбъркват и се слагат във фурната, може в някаква форма и се пекат и се получава ето тази питка тук или кейс ли там, какво не знам. Тази окраса, разбира се, не съм направил аз. Домати, това тук са Stroop Waffles, такива вафлички, които яхме в Холандия доста, но са домашно направени и малко пъпеш. Тоест, това тук е десерта, това тук е основното и е време за хапване. И да, този клип става все по-интересен. И дойде време за четвърто хранене, последното хранене за деня. Вечерята, като дори едно от ястията тук е от нашата книга Гъвкава диета, като долу в описанието на клипа може да намерите линк, откъдето може да си купите тази книга. Към тази книга, между другото, добавихме и една фейсбук група. Има секретна фейсбук група, която се нарича Гъвкава диета. Тази фейсбук група е само за хората, които са си поръчали книгата и са си я взели, защото има хора, които са си поръчали и не са я взели. Та, към тази книга има и фейсбук група, която е бонус и там може да намерите още много допълнителни рецепти, които ги няма в книгата, които не са традиционни български рецепти. Там всъщност може да видите и някои от храните, които аз консумирам всеки ден, десерти, които хапвам, вечери, обяди, закуски и така. Така че, ако си поръчате книгата,
кандидатствайте и към тази група Гъвкава диета. Това, което се иска от вас като кандидатствате, е да отговорите просто на въпросите там. Тоест, дали сте си поръчали книгата, коя е вашата поръчка, какъв номер е поръчката и мисля, че какъв е вашият имейл, с който сте поръчали книгата. Така че да си знаете и сега ще ви покажа какво ще хапвам днес. Всъщност тези примерно вафли, които ви показах, които са холандските домашни вафли, там ще намерите и рецепта за тях. Предполагам вече може би е качена рецептата. Та, окей, сега ще ви покажа какво има и на масата. Та, какво има на масата? Това тук е домашен хляб, пилешко месо и тук чушки, които са направени по рецепти от книгата и вафли, за които рецепта може да намерите в групата Гъвкава диета и царевица. Та, това е след тренировъчното хранене, между другото това е хранене за по време на изчистване. Тоест, да, ям хляб по време на изчистване, да, ям десерти, които съдържат захар, ям бисквити, така и вафли. Така че, какво да ви кажа, хубаво е човек да чисти и да чисти умно. Какво имам предвид по това да чисти умно? Ами, предполагам за хората, които са стари в канала знаят, но за хората, които са нови ще кажа, аз следя своите калории, своите макронутриенти, това е принципът на гъвкавата диета, да хапвате всичко, което искате, стига да ви влиза в калорийният прием и в макронутриентите. И ако не знаете какво е гъвкавата диета, може да си поръчате книгата, напомням. В тази книга не само има рецепти, но и разяснение относно това какво означава гъвкавата диета. Също така в тази книга, мисля, че е първата по рода си, може би света дори, където има баркодове, чрез които като маркирате от MyFitnessPal, от апликацията MyFitnessPal телефона, маркирате баркода на всяка рецепта, има я въведена в FitnessPal и може да намерите калориите, протеина, въглехидратите и мазнините за съответната рецепта, така че доста лесно сме го направили за хората, които те първа започват с следенето на калории и макронутриенти. Та, оставям ви сега, тъй като това хранене не чака, нямам търпение да го изям, а и все пак трябва да възстановявам. Всъщност не ръцете, а краката, тъй като днес тренирах крака, но предполагам вие вече сте видели тренировката ми за горна част. Та, това беше от мен за вас в този клип, влог. Скоро не съм правил влог, така че не бъдете много критични и ще видим следващият клип.